Драги зрителю! Здравей! Здравей! Добре дошъл! Добре дошъл! Във втория сезон, сезон на Бобо Олебо. И сега вашите участници. Кристи, Вики. Колко вкусно. Банката и Стиви. Благо, благо. Митей и Мария. Мръва, треве, мръва. Менуицко. Мръва, викам. Дени и Рая. Делисиосо. Now, ladies and gentlemen, I present to you the judge of the show, Mr. Петьо Кисов. Петьо, ти си. И сега още малко кадри от нашите участници. О, вау! О, боже, колко вкусно изглежда! Остави го още 2-3 минутки във фурната. Точно така. Невероятен десерт. В този епизод ще вкусим от топлото гостоприемство на семейство Струмени. За мнозина гости това е от най-очакваните вечери. Да видим как Митей и Мария ще се справят с задачата. Добре дошли в нашия дом. Днес е наш ред да готвим. И по-скоро на името готви, аз ще имам да правим скара. Значи аз като видим Митей, трябва да си сипя. Това го изкарах и ще вземем пак да се пресече после. Много е лошо да ти се пресече млекото, ако си маш. Сега трябва да разбия сметаната, като за целта ще я разделя на половина, две кани. Що? Понеже, иначе ще преле. Можеш просто да вземеш голема купа и нямаше нужда да взимаш две кани. Един път така пиках. Сега е време да разбием нашата сметана. Я да видим, са, има ли напредък от миналата година? Дали като го включиш и изпъркне от ръката, ще избие зъбите или ще е окей? Има напредък. Тави да се знае. Това най-вече трябва да го сложа, тъй като, както знаем, това е най-вкусната част от банана. Do it! Да, задължително един чери домат трябва да сложиш на тази торта, няма как да го пропуснеш. Сега на втори глад ще наредим ягоди. А, това са ягодите. Които първо трябва да нарежем на тънки филейки. Режи там и да се обяснява. Препоръчително. Та да не ни надигат тортата. Трябва да направя един блендер, напреги на каша и я посипи отгоре и мое ми мая. Браааа, какво е това отвръщение? Прекари ми ръката. Супер пиерето. Его бе, стана най-накрая. Ева, ако я беше малко и наредила, щеше да е супер. Следния слой сметана върху тортата и след това, преди сервиране, ще наредя плодовете, за да може да са по-пресни. И най-вече ще сложа най-важния елемент. Това нещо ще дойде тук така, когато има сметана. Отстрани малко ягодки, банани и това е. Тегове! Къде си, какъв е тоя салам, къде го извади от гащите? Финес шумка тандем. Това кучешка радост ли е? Ти знаеш ли, че кучетата вече не му се радва, защото е само от соя? Които ще ми платят 100 лева за тази реклама, надявам се. Ти осъзнаваш ли, че това мога да едеш по време на пости? Тия двете котки разбират ли се? Се разберат, едната с картоф и другата с урис. Пуснем режи и режи. Не зори. Дай да видим първо, че ще направиш, па после ще ти пуснем режи и режи. Сега трябва на малки купчета се нарежи. Мите на малки купчета, ама не може едната шайба да ти е половин сантиметр, другата метър и половина. Дай малко по-тако, тори пръстето така, пусни ножа да врави. Отпусни се, няма страшно. Пие една бира.
зарежем си тия работи за лук. Ще правя пълни плескавици с шунка, кашкавал и гъби печурки, не с банан. И в момента си подготвям пълнежа, след това ще подготвя каймата и като стане време си ги пълня и отиват на скарата. Така като слушам за тия плескавици ми се струва, че сме кракали някъде с тебе некога. Сега ще нарежем лук на малки купчета, ще го смесиме в каймата, ще го вкусиме с черен пипер. Ресторанти. Аз сме вчерашни. Оператора прави невероятна игра с камерата. Това е порцията за една прескавица. Сега ще направя за още 10. И после ще ги напълним с кашкавал. Винаги трябва така да пъркнеш отдолу. Сега каймата е готова, вкусена и оставяме в хладилник за няколко часа. Завиваме с фолио, тортата да не осмърди каймата. С това ако умоташ някой, знаеш колко е забавно. Я стане, я не стане. Ела, стане. Направи му дедете ми те! Корегиране на отношенията! Домашни пилешки капки с контракси. Ако се направиш на педераса, ело. Поваряме в прашно, яйце, вуна, конфлекс и са готови за тигана. Ето тук се пържат капките. Това е мръмовчина. Това като загори, знаеш как се чисти? Аз това го правим на ръка. Ти му даваш ли подарък или ти си го гранеш дом? Заповядай, ето подарък. Скари си от мене си тази лупа. Ще ти едно време лано се ще зумнем. Давайте, добре дошли. La bohème Ça voulait dire On est heureux la bohème, nous ne mangeons qu'un jour sur deux. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, Nous prenait une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver. La bohème. Хареса ли ти вече? Много ми хареса. Не, лично страшно много ми хареса, изключително силна вече. Храната, атмосферата, според мен всичко беше изключително добро и Митко и Мария се бяха постарали много добре. Митко е силен в едно, Митко е силен в скарите, там си добива. Мария също, тя му помогна, тя напри тортата, беше да се подготвила. Аз бих дал 5 от 5, искам да добавя, че това може би най-хубавото кюфте, което съм ял в живота си. Аз мисля да му дам 4 точки на Митко, вечерната беше много добра, понеже днес има и рожден ден, нали? Разбира се. Той беше поканил и други приятели, което само единствено помогна за атмосферата. Аз мисля да му дам на Митко 4 точки, ще го ощетя с една точка, признавам си. Накрая изненада, нещо не видяхме, но атмосферата пък компенсира. Забавлявахме се, така че колко даваме общо с тебе, че аз не мога да броя? 5. И 4 общо, 9 точки за Митко. 9 точки, сега да му кажем честит рожден. Кай доста. Честит рожден ден, Митко, 9 точки от нас. Уникална вечер, всичко беше много вкусно. Кюфтедата абсолютно се конкурираха с воденица 3. Пълнени кюфтета, прескавици, каймата беше превъзходна. Десерта беше с комплимент за мен, което го оценявам и благодаря на домакините.
Митко отново си заложи на класиката, той ни сподели менюто още преди 2-3 седмици може би. Изпълни го много подобаващо, беше вкусно, не можеш да сбъркаш с плескавици, пържени картофки, с салата, тортата беше хубава. Аз давам 5 точки. За моите любимци, най-любимите ми. Аз давам на Митко и Мария 4 точки. Значи вечерта ми те беше много яка, много ми хареса, много просто велико, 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 но. Хапките беха много яки, сосчето беше много яки, така. Всичко беше много вкусно, беше много забавно, всичко много ни хареса. Така е, така е. И да, моята оценка със сигурност е 5. Беше много яка. И моята е 5, с това да правим 10 и също така. Договора в куфърчето е тази вечер и трябва да отидем да го гледам сега. До скоро, до нови срещи. И първото, което искам да кажа за тази вечер е, че не знам как Ванката може да гласува за Копейкин. Също така е фен и на Цанов напред и нагоре. Не знам, наистина странно. От друга страна, Митко и Мария получават от мене 4 точки, защото в десерта имаше банан, а всеки, който ме познава, знае, че няма как да асимилирам десерт с банан, брат. За тяхната вечер аз давам 5 точки, защото видях колко се постараха. Нямаше изненада, така че може би е логично да дам с една по-малко, но все пак беше много забавно и без изненада, така че да, от мен 5. Тоест, общо? Общо? 9. Дам се. Ай. Мите и Мария изпращат вечерта с достойните 44 точки, а ние отправяме взор към Мено и Ицко, които ще бъдат следващите домакини в Бобо у Лебо. Щом откарахме до към вече 2:30, значи Митко е създал една страхотна атмосфера. Малко сме пияни, стъпихме в гьола, майка ни ще ни се кара, но затова си сложих очилата, че да не ми личи. Да сме живи и здрави. Сега е наш ред да създадем една страхотна обстановка, да върнем жеста. Готови ли сме? Готови сме. Да продължим. Хайде.